По начина на водене, предполагам. Няма, спокойно. Госпожо председател, от изказванията на Кирил Петков сутринта при президента за Главчев, който ППДБ избраха, за Калин Стоянов, който ППДБ избраха и за конституционните промени, които ППДБ направиха, той е недоволен, и от членоразделната му реч и след изказванията тук на няколко колеги от ППДБ, имам предложение процедурно, което ви моля да го подложите на гласуване във връзка с същността на понятието невменяемост. Значи невменяемостта е понятие, което е легално определено в разпоредбата на член 33, алинея 1 от наказателния кодекс. Това е качество на психиката, което се изразява в невъзможността на дадено лице да разбира свойството и значението на извършеното или да ръководи постъпките си, дължащо се на умствена изостаналост, недоразвитост или продължително или краткотрайно разстройство на съзнанието. В тая връзка никой от ПП, от ИТН, Възраждане, останалите колеги няма право да се сърди на Кирил Петков, на Искрен Митев и да им търси някаква отговорност. След като са наказателно неотговорни, те не дължат никакво обяснение на никой в тази зала, защо са луди. И моля председателката да предложи... Айде, пак ми спряхте микрофон. Айде, пак! Хората искат да ме чуят. Господин Василев. Не! Моля ви, не ми спирайте микрофона. Станахте известна с това, че ми спирате микрофона в българското общество. Сега, подложете на гласуване да въведем спешен, незабавен или да създадем комисия за установяване. Аз искам комисия за установяване на психичното здраве на народни представители. Значи, това, което се случва, и се съмнявам в конституционната реформа относно действието на парламента по време на процедура, стартирала за служебно правителство. Ами това е пълен провал. Няма лудите да продължават да ни управляват. Благодаря ви. Господин Василев, като законодател имате право да направите предложение за промяна в наказателния кодекс, да го внесете по съответния ред, да съберете мнозинство в залата и то да бъде гласувано. Това няма да ви бъде отказано, но няма как да стане с тази процедура в момента. Беше абсолютно ненужно. Моля обаче да се въздържате от общи политически изказвания. Той поиска лично обяснение въз основа на това, което каза господин Василев, но вече бях дала думата на господин Цонев. Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, понеже си позволяват разни хора, които са известни с това, че освен, че не могат да генерират никакво доверие към себе си, че са предали всички, с които са били заедно, освен, че са говорили зад гърбовете и в лицата и по най-грозния, брутален начин, за всички хора, с които те са се сблъсквали в живота си, те си позволяват да обиждат тук кой какъв бил, кой е бил невменяем. Знаете ли, невменяем би бил този, който ще повярва на Радостин Василев, че той е истински лидер. Невменяем би бил този, който си мисли, че Радостин Василев няма мания за величие, който се преощи в продължаване промяната, дойде и беше най-близкият човек на Кирил Петков, а днес си позволява, ходеше с него насякъде, както ходи неговия личен пиар с него насякъде, днес си позволява да говори по най-грозния начин за него от тая трибуна. Ей това, господин човека, Митев, който му повярва, той би бил невменяем. Не би бил невменяем този, друго, който такова. Ще повярва на Радостин Василев, че той е в политиката за нещо различно от личния си интерес и че господин... всички хора, които ходят и харесват клипчетата му, господин Митев, един ден ще бъдат в позицията на тези хора, които ще бъдат обиждани от него. Митев. Този човек би бил невменяем. Заповядайте, господин Василев, обяснете се и вие лично и дайте повод за друго лично обяснение. Така може да останем до 12 тази вечер. Какво се почувствахте вие засегнат? Госпожо председател, предателите на доверието на 650 000 българи говорят за мен, който съм казвал винаги, че с ГЕРБ и ДПС не мога да бъда заедно, че съм предател. Кирил Петков никой не ми е бил близък, той е близък само на Лена Бориславова. Нещо много важно. Понеже въведохме електронните рецепти и жълтите и зелените рецепти са електронни вече, аз получих електронна рецепта току-що на името на Искрен Митев за препарата Абизол 15 мг. Господин Василев, ще ви отнема. Той е за неговото истина. Лечение. Така че да не обяснява обичате... на мене кой е предател, защото такива като тях се извъртяха 10 политически проекта и ламята ГЕРБ ги унищожи всичките един след друг. Благодаря ви. Колеги, има